Това е рожата, която посях преди 2 години. И от миналата година и предадах ето такава форма. Всъщност имаше възможност да я предам такава форма. И тази година съм просто възхитена от нея. Всичко се получи много добре. Цветовете, които виждате на нея, са вече на седмица. Сега ще ви покажа и нещо друго. Значи един цвет е на около... Да, на около 10 дена. Малките са на седмица. Този долу където е, той е на, също на толкова. А сега ще ви покажа първият цвят, който беше. Ето това е първият цвят. Той е вече на 12 дена. От 4 дни в ето тази малка вазичка. Просто защото ми трябваше място за една млада роза, която цъфти под него, расте под него. И аз си мислих, че вече е прецъфтявал и го сложих в отрязах го и го сложих в вазичката. 4 дни стои в тази вазичка. Почна да отваря едва сега семената тук. И аз не знам за какво става въпрос. Аромата е прекрасен. И такова нещо всъщност виждам за първи път. Ето, погледнете колко голям е тази. Колко големи са цветовете. Ако трябва да се сложа, ако трябва да се сложа ръката. Ето къде ме чака, че как да го направя така. Ще е хвана отдолу. Но не, тя просто... Колкото от ланата ми и по-широко, много по-широко от ланата ми, даже е по-голяма и от ланата ми. Така, исках да ви споделя за тази роза. Съжалявам, че не знам името, за да ви кажа, но е нещо превъзходно.